Знаете ли какво ще ви покажа днес? Имот, който много рядко излиза на пазара. Така че хайде, взимам ви с мен. Знам, че сте нетърпеливи, затова ще ви дам жокер, че се намира в Бояна на 5 минути от околовръстното. Така че тръгваме. Представете си всеки път, когато се прибирате, тази гледка да ви посреща. Тишина, пространство, въздух. И удобството започва още преди да сте влезли. 6 паркоместа, сигурност и комфорт без компромис. А когато сте вече у дома, гледката не просто остава, тя се разгръща. И отвътре всичко е премислено до детайл. Първо ниво, 2 самостоятелни апартамента, всеки по 55 квадратни метра. Идеални и за вашите гости. Вторият и третия етаж по един просторен апартамент от 110 квадратни метра, светлина, обем и усещане за свобода. Общо 6 спални, пространство за живот без ограничения. И всичко това е завършено с материали, които не просто изглеждат добре, а дишат. Създават баланс, създават усещане. Защото истинският лукс не е само в това, което виждате, а в това, което усещате всеки ден.